Той е преместен на тъй ли? Не, ти абсолютно сериозно е, човек. Планетата 2012 година, ако я бяха оставили на същото място, Слънцето щеше да я изгори. И я преместиха. Те, които измислиха нас. Кои бе, Тот? Ами, Тот. Ами, те са много, много цивилизации работят тук. Сириус, Орион, Делфините от Сириус. Значи делфините са от Сириус. Не, обаче знам, че са умни животинки. Обаче продължаваш да му запишеш.